Дами и господа, този поздрав е специално направен от Елена за нейният съпруг. Ради тяхното семейство, специално от Елена, за най-добрия мъж. Оригинал от Елена. Заради Таро, Леско семейство от Карнобат, поздрав Керела, о радио патрони, ми фамилия, мастаренту маре мосте, и Симан Будбари фамилия, капабарафту мен, вали гърми. Ради си Барвало, о Ради, о най-баро, Андо Карнобат. Ефтино лео, ефтино бикнеовичко саме, постигнал, сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми! Патронате Шулен Совакерова, наши перавена манно патрони, аме синјам думо думесте, одоле си баре легендарија, Таро баро Карнобат, о патрони, о баре думо како баре Вилеско, вали гърми, наради патрона пак му върви. Калео саврете джанена ме фамилија, наши пераве на мен, Горан Музик Продъкшн.